Давай! А? Да. Ама чак сега. Давай, бутни го малко този. Мърдни малко, бе. Няма ти наслагали камъни, тук вече е лесно. Дай му засили сега. Засили го пак. Дай пак. Засили го. Гледай, приятел, това там някак... То може и от само. Там не има. Може си малко. Това е, его. Ди да знам, аз даже мислях е там да го качвам по той. Да бе, е там до брега и насам. Защото миналия път беше зор. Може би сега има камъни. Миналия път беше мокро никъде не. Ама сега има камъни. Не сте ги слагали тападжите. Кой? Не сме, бе? Беско, Ало. ти няма да им помогнеш като седиш тук на камън. Не трябва да по ние да е тук. Дай му, бе! Без гардо, бе. Той въжета няма. Пали го на място. Ти моля, пали го ти, бе. Дай, just не седи. Оп! Дай пак тъй. Не бе, без газ, бе. Какво го зобаш? По-леко е. Дай. Докато не пипна не става, Ама като ги нямаш те с камъни, тук не ги виждам, момчета. Ще тебе. Засили го, тъй няма стане. Махни го назад. Може и оттам, да. Даже май по-добре от тясно. Няма да се объркаш. Ама си напълно. Абе, не е сигурно. Не е сигурно. Няма да се обърка, не е сигурно. Налей си шишето с водата да не се Дитко ли се? Ей! Дай назад. Тъй насам. Или през средата. От тука. Не, засили го хубаво. Те няма стане. Се засили. Тези очу. То ще мине един час, докато на тук. Няма. Ще се загубят нагоре траги. Другите експерти не бойка. Само гензата е сега да изкочи и другите.
Свищовските? Свищовските идеи, бе? Още назад, още. Хайде, дай оттам. Готово, горе. Горе, бе, давай. Дай от тук. Виж, че по-лесно. О, Симоне, виж, че оттам по-лесно. По-лесно оттам. Ой! Да, той ти каже, че мисля да се катеря там горе по брега. Аре, бе, заспах ти, бе! Направо заминавам и аз по лекция. От моторна, кое е там? На Бай Марин. Някой го